Димитри Мастер, имаме видео какво втори епизод на сериал от 5 типове на Луджи. Уживайте! Първият тип е типът, кой става, но се събича. Кой става на шутера от близко и промашува. Първият тип е типът, кой шутира от център и погодува. И последният тип е типът, кой се прави важен.